Добре, започваме! Само да ти кажа, това е паркур, така че трябва много се внимава. Супер. Един излетя. Чакай, че и аз мога да излета скоро. А този мотор не е много маневричен, човек. Леле! Ей, ляле бе, какво правиш бе, човек? Ти как ме бутна мазно? Аз съм искал да бутна. Да, не си искал, браво, четвърто място съм. Пето. Аз съм на първа позиция в момента. Да, ти ме изтърбуши много мазно. Все още съм на първа. Ого, тук е много остър завой. Не, не беше чак толкова остър, да има. Мале, той ми взима от буста и направи мазало. Ай. Ти на коя позиция си? Аз заминах. Разбих се. Ми, да. Пето място. Падна, аз съм на първа позиция още. Седмо вече. Добре бе, защо това ми се пуска бе? Сериозно ли се разбих като жабка? Браво, аз вече нямам никакъв шанс на това състезание. Не знам ти какво правиш, обаче аз съм на първа позиция. Да ти... Когато ти си на първа, аз винаги съм на последна. Когато аз съм на първа, ти си на последна пък. Опа, тука... Не знам, това са готини мапове. Ох, ама много гадни за каране. О, това тук е... Леле, как ще се разцепя? Оле. Тук ми стана лошо. Добре, аз за сега нямам особени проблеми. То и аз сега нямам. В началото някакви просоти направих. What the fuck? Падна ли? Yes! Тук трябваше ли да скоча, какво трябваше да направя? Какво? То ме върнал... Леле, то се... Леле, аз не знаех, че трябва да се скочи. Това изобщо... Аз явно съм взел чекпоинт. Ей. Мислех, че не трябва да се скочи. На кое място отиде? Позиция ти. Второ си гледам. Аз съм на седмо си още. На кое? Седмо. Седмо място. Еми да, ти какво искаш? Шесто. Аз паднах 1000 пъти. Майк, това как подскочи. Но все пак не ми дреме. Фън да има. Леле. Добре, този какво прави, да ме премажи ли иска? Тук е друсане на Макс. Човек, този ако не ме бутне се... Ох, тука как ме спря мазно. Ох, сега гледай какво става. Сега няма минаване от тука. Аз съм на 6-та позиция. Взех чекпоинта! Трето място! Фак, yes. Добре бе, как тука ще фелна бе? През цялото време си бях перфектно, сега гледай какво става. Четвърто място! Е, това е. Yes! Ох, на кой съм, добре. Аз съм на 6-та позиция, ние си разменихме позициите. Ей, аз ти казах. Телефона ми падна. Знаеш колко ми пука? Трето място! Крадеца финишира на първо. Всички си разменихме позициите, ние бяхме една отзад и отидохме една отпред. Finish line, bitches! Але, аз не помня да сме го играли това. Чакай, че ми се оплетаха мишките. Ужас. О, да взема буста и този при мен да не го вземи, да се бутна в него. Please, don't push me. А, е това е, не ме бутнаха, браво! Браво, пичове! Love for you! Много love! Не бе! Мале, е това е! Когато хората ме обичат на макс! Бутнаха ли те? Да, ма съм за теб. Точно за теб. И ти взем от буста. Взим ти от буста, споко. Де не ме бутнеш само. Няма. Е, колко съм добър хора. Е, браво. Някой те засече, обаче е адски брутално. Този с таксито. Такси мена. Такси драйвера. Ти на втора позиция ли си? Да, и сега се връщаме на обратно! Леле, ама то се хлъзга! Като масло е! Е, фак! Азете се, бе! Гледай откъде ме върна, бе! Кюфтенца мой! Добрички! Браво! Пази се, бале, ме пи!
Леле! Баси катастрофата направих, човек! Аз съм на втора позиция. Аз съм на... катастрофа си направил. Ти на коя позиция си? Аз съм на трета, защото направих баси катастрофата. Е, аре спрете, бе, това е бате, баси късмета имам, значи... Добре, аз кой игра, това си състезание на First Person. Пето място, е, това е късметлиска работа, още просто... Още ли си на трета, или? Четвърта съм, каква трета? Мене ме спукаха просто. Това ме шибна, оня ме шибна, това ме... Направиха ме на пух и прах. Ама аз не се предавам. Събори аз до край. Ела тука. Третия ще можеш да го спреваш сигурно. Ще мога, ще мога. Е това е, нали, там е финиша, нали? Да. Лелей, лошо. Няма да мога. Добре, на втора позиция завърших. Не мога да му взема от буста. Не мога. Е, много е бързо е. Няма шанс. Ей, GG!